От ГЕРБ са сигнализирали главния прокурор, председателя на ДАНС и председателят на ДИКСИ за евентуално нарушаване на закона за класифицираната информация в администрацията на президента. Това съобщи на брифинг в Народното събрание депутатът от ГЕРБ Антон Тодоров. Той обясни, че началникът на кабинета на президента Иво Христов е получил секретна шифрограма от посолството на България във Вашингтон, в която става въпрос за водене на разговори с фирмата производител на изтребителите F-16. По закон обаче началникът на кабинета на президента няма достъп до класифицирана информация. Става дума за една секретна шифрограма от посолството на България във Вашингтон, в която се забелязва на първо място като получател, като бенефициент на тази шифрограма, началника на кабинета на президента Иво Христов. Документът е изпратен от дирекция сигурност на Министерството на външните работи до министри, до замминистри, до министър на отбраната, но на първо място фигурира началника на кабинета на Румен Радев, господин Иво Христов. Не мога да цитирам регистрационния номер, но мога да кажа, че тя е от 26 февруари 2017 година, когато страната беше управлявана от служебното правителство. Отнася се за проведени разговори на посланник Тихомир Стойчев с представители на корпорацията Lockheed Martin, производител на изтребителите F-16. Предвид факта, че Иво Христов няма достъп до класифицирана информация, което се удостоверява от отговор на мое питане до комисията ДИКСИ, ето, от 15 юни 2017 година. С този документ от ДИКСИ удостоверява, че господин Иво Христов няма допуск до класифицирана информация, който иска ще направим копия след това. На 26 февруари до него пристига секретна шифрограма от посолството във Вашингтон с гриф секретно, не поверително, не за служебно ползване, а секретно, предпоследната, преди строго секретно. Информирали сме вчера главен прокурор, председател на Държавна агенция национална сигурност, председател на ДИКСИ, Държавната комисия за сигурност на информацията, дали има нарушаване на закона за класифицираната информация и предвид на особено чувствителната тема, разговорите с Lockheed Martin, дали един човек, който е отказал да се подложи на процедура за допуск, е чел този секретен документ и дали не можем да предположим, че в някаква посока е изтекла информация по тази изключително чувствителна тема. Или са документите са четени и съответно има пробив в сигурността на информацията в президентството, или имаме неинформиран президент, т.е. човек, който на тези документи не са стигнали до него и той взима решение на база на непълната информация, която има.